Така, вашето име записва от тях кметство. Значи, Името ви да чуя. нямаш право да ми правиш първото, което Напротив, на публично място. Няма наредба на община Варна, не е ваше решение. Не е вашето решение. Напротив, на общината няма сега да извикайте полиция. Ами аз няма да се боря заради вас. Чудесно. Сега, ако правите нарочно, е друг въпрос. Не правим нарочно, има наредба на община Варна и сте длъжен да я спазвате. Ами аз я спазвам. Спазвате. Кажете си името, ще отиде запис на кметство. Длъжен сте, държавен служител сте. Няма да го кажете, те ли? Ами добре, чудесно. Длъжен сте да имате някъде с надпис. Къде го написа на това, срещу това се написа. Къде? Къде го там отгоре, виждате ли? Емейло, до 1,20. Елате да ви го покажа. Толкова се, зато съм взел. Да, по-голяма била. Министър на транспорта, аз сега се разправя, министър на транспорта ги обича така, аз вече вас снимах. На всички пожелавам приятен ден и слизам. Така, часът е 16:58 на 4 октомври, спирка Родина 2 за център. Чудесно!